приятели, за да скъпиш на мен. Днеска 9 април, утре е 10, т.е. утре е Байрама. Утре е Байрама, първия ден, как ще работят магазини. Първия ден магазините са с по-малко часове, но ще има петъчния пазар, приятели. Много питате, петъчния пазар ще има. Вали са нагоре, да се абонираме канала. Сега днеска показваме маркови дрехи, оригинални реплики, Fiaca Collection. Ето са Сарачлар улицата, баш началото. Оп, банката Türkiye İş Bankası, от тук вървиме, приятели, точно 150 метра. Хоп, вече сме в магазина. Хайде! Така, приятели, ето пред магазина сме. Хоп, сега, приятели, най-много въпроси получаваме дали ще има петъчния пазар. Петъчния пазар ще има, но по-малък вариант ще има петъчния пазар. Повечето търговци от Истанбул няма да има. Сега, видяхте, 150 метра, палеца нагоре, да се абонираме канал. Сега, тук промоцията на Fiaca Collection, вътре специално стая направи той. Стая за отстъпки. Той стаята е крещен кът за отстъпки. Ена насам. Сега, тук 1000 лири до 2000 лири, 5% отстъпка. От 2000 до 3000, 10% отстъпка. От 3 до 5, 15% отстъпка. Повече от 5000, приятели, той ще направи колко процента? 20% отстъпка, приятели. Байрама, 3 дена. И вече събота всичко ще се връща нормално, както, приятели, обикновеното. Събота ще е нормално живота. Сега, Fiaca Collection, влизаме вътре да видим актуалните цени. Ето Окан звездата Fiaca Collection. Тук сега веднага. Томи Хилфигър, качпара 300 лири. Приятели, 300 лири, 300 лири. Кевин Клайн качпара 300 лири. Супер. Това е нещо различно. Качпара 750 лири, приятели. Значи, това ви за мъж и това ви за мъж. Оп! 5% ли отстъпка? Да, 1000 лири, 5% отстъпка. Супер. 950 лири. 1050 лири оля. 1050 лири оля. 1000 лири оля. Това ви за мъж и това ви за мъж и отстъпката получаваш, приятели. 5% отстъпка кеш, когато плащате, приятели. Тук различни светове също има. Nike, който виждаме, и Nike Pro. А, това за ежедневно много хубаво, бе. А, като комплект. Как пара такъм, абе? Такъм, как пара? 1100 лири. Значи, горе-долу 60 лева. А тук какво имаме? Специални отстъпки за вас. Значи, Денислав Алексеев, като види отстъпка, много харесва. И като види така нещо различно, Томи Жери, приятели, тук, оп, тези ги най-много харесвам аз. Тези са, а, черно има. Как пара ти ниска? 299, 300 лири. 300 лири, 3 броя ви вземаш и още едно ви вземаш и 5% отстъпка получаваш, който много ми харесва Томи Джери. Има много. Различни модели също има. Ей, Ана, вер. Air Jordan, както на моите маратонки. Моите маратонки са от nike.com.tr, но и тениската бива. Ана, там язък. Джордан. Тези всичките са 300 лири. Ела насам сега. Берки, колегата. Оп, това Армани. Не Айкс, Армани. Армани ексклюзив, приятели. Емпори Армани. Така, приятели, някои марки знаем. Някои марки не знаем. Армани знае. Хермес не знае. Какво е това е Хермес? Приятели, било известна марка. Така, тук какво имаме също на Кевин Клайн. Тениската обикновено изглежда и отзад има детайл, приятели, който много хубаво. По 300 лири са тези тениските, който тук един комплект има, приятели, който след малко ще пробва Берки. Това горнище и долнище. Лайо-вайо. Приятели, след малко ще видя дали има бърбаре. И отстъпката за кода, приятели, бърбаре! А? 1150. Аз като го чух, 6500. Значи 6500. Не, 1150. И 5% отстъпка ще има ли? Абе направо тук пазарувате за 5000 лири, хоп, 20% отстъпка получавате. Беше пинерал шершап на качпара индермолио топлам, да? 20%. А, супер. Който и тук на най-горнищите много хубаво, естествено, Денислав Алексеев, няма как да пропусне това нещо. Качпара? Да ме дочно. Алтиш дре. 600 лири.
600 лири и тука има цвета, който е като горчица, който е много важен детай за мен. Това е защит. Оказва се най-винаги на кои неща внимавам и затова ви взема мошер. Кач пара, хоп, хванах. Кач пара? Кач пара. Колко пара? Комшу? Кач пара, комшу? Комшу, кач пара? Как? 750 лири. Детските маратонки, приятели, 300 лири. За големите след малко ще видиме, те са по 400 лири, 300 лири. Бойма. И кисови чизми. Вълна. 300 лири. 3 по 6 стотинки, 18 лева. Знаеш, 300 лири. 300 лири. 300 лири, много хубаво. Всеки път показваме гащите прашки и долния етаж. Ще видите, приятели, специални гащи за този месец. Априлските гащи. Приятели, малко ще за, слизаме. За Meridian TV. Да, Meridian TV. Да. Искам всичко детски. Маратонки 300 лири. Всичките детски маратонки 300 лири? Дамско и мушко 400 лири. 400 лири. Всичко. Добре. Как е? Шапката колко пара? 200 лири? 200 лири. 200 лири шапката. Купиш е тука? Hard Face. А, не. North Face. Приятели. Има и други модели, приятели. Тука, който вижда 200 лири. 12 лева. И тук като продължаваме също, най-много питате за дамските кропчета. Ето, на Лайо Вайо и също има, приятели, тук кропчета. Продължаваме, ето, тук има маратонки. Бъри. Юкардаки чорапларе 70 лира. Аха. Хепси узун. 70 лира. А аз имам същите, приятели. Същите имам 70 лира, доста е удобно. И на Disco Art Champion hepsi mi 70 lira? 70 lira. Valla evet. 70. Evet, 3 tane 6 kere de 42. Ha? 3 tane var bak onda. 3 tane mi var? Evet. 3'ü mü 70? Evet. Valla. Evet. Tri buraya. Ana Hugo Boss. Pazara poskı bu be. Aaa. Приятели, хайде, сега продължаваме на другата страна. Естествено, тук не е за пропускане. Какво има? Дискорд. Версач, жук мави тишорт, Версач. Версач. Дискорд, също това има. 300 лири тези тениски. Значи, летните, приятели, започнаха. Какво имаме тук? Лакост. Адидас. И бяло има. Я да пипна това. И балансиага му. Дай. Сиага, сиага, балансиага, приятели. Версич. Нерде? Да, Версич, видяхме. Версич продукта искам аз. Стонизланд. И тая марка много известна. Окан не знаеш, а тая марка. Аз му казах. Окан, викам, има една марка много известна. Стонизланд. Иди намери, много търсят хората. Той вика, кой това е Стонизланд? Аз му накарах. Бенсено си, не му марка ни е от мен. Там тери са осында. Всъщност обратното. Аз не знаех, че... Билмеден алдам. Адидас. И тука по 300 лири, а това повече ми хареса. Бялото повече ми хареса. Супер. Приятели, по 300 лири тениските и за детските маратонки 300 лири, точно зад тебе какво има за тренировки, кропчета, кач пара. Как етикетта на намърсен? Такъв. 549 с долнището. Спорт точно за фитнес. Приятели, с такова, с тайчето, заедно. 549. Абе, бунун, Найк сте мен гечен бит, айте 1500 вердим я. Найк, страницата ви замах един тайк. Найк бизнес не яршема заедно. Ева, ченем, оригинална реплика тука, приятели, къде? Фияка колекшн. Кач пара? Оп, 300 лири. 300 лири горнище, нали? Да. Evet. Горнище 300 лири. Какво? Я? Yeah? 300 лири. Това е горнище. Явно това е много модерно, приятели. Баткото, пред малко пратихме стаята за отстъпки. Той не щеше да си лезе, обаче не излиза. Абе, гитмейджем, дед я. Бен дедам, индирам маркетите, шинди да гелмия. О, машалла. А, това какво е? Какво има отзад? Транспарант ли? Много секси, много нещо, приятели. Машалла. Кач пара. Окам, разбрате ли какво вика? Който обича мъжа си да купува. Хайде слизаме към долния етаж, приятели. Откъде научава той тези приказки? Кач пара, айбе бо. Ама ярапи. Оп, 700, 750 ме?
750, явно са забравили етикета да махнат. 750, тука също тези тениски на Nike. Bunlar da mı 300 abi? 300 abi. Siçko teniskite po 300 lira. Bak kod pant bunlarımız var. Burada. Aa, 900 lira. İma i Rizi prijatelji. Rizi. 750 lira. 750 Tommy Hilfiger. Evet. Orijinal replika prijatelji. Gucci. Ah göster. Gucci'nin gömleği mi varmış göster. Lan? Evet gel gel. Ana Gucci'nin gömleği. Onu göster detaylarını göster. Aman kardeşim. İşte detaylarını göster. Gucci'nin gömleği varmış. Aa, o 799 dınkite. Şu çizgisi çok güzel. Da, точно за официалните приятели. Държавните служби, така са срези, много хубаво, приятели. Слизаме alt kat, долния етаж. Слизаме. Дай да продължаваме към детските. Ела с мен. Детските приятели, 1000 лира, когато продадете 5% отстъпка. И тук тези маратонките. И тези маратонки, приятели, които виждаме, детските маратонки, 300 лири, за големите 400 лири. Сега, нека от тук за детските да започваме, клиенти имаше там, да не ги притесняваме. 600 лири е това, Dolce & Gabbana, горнището и долнището, приятели. Ана, точно за моите деца. Бърбари. Да, ана, бърбари! Ео, бърбари. Каче пара, 600 пара. 600. Я? Да, 600 лири, приятели, с долнището и долнище. А, хубаво е това, е етикета това. Защит. Залепен. Ана. Off-white. Това много известно. Кеншлер, да. Кенчурим, точно така. Много знаят, приятели. Ние вече удъртяхме той дърт. Аз дърт. Ние сме дърт. Приятели, тук какво имаме? Приятели, Just Sniff. 750 лири, това е комплекта, който виждаме. Най-пуро. Приятели, колко пара? 375 лири, но и с това. Това е детски спортен като комплект. Естествено, няма как да пропускам това, приятели. 499. И това, фърфърко. Умът, а сега му кучкелят. 490, чакай, пирмал. 499, приятели, тук като продължаваме. И тук различни светове. Различни материали. Я да видя това. Колко пара е това? Качи пара. Бър. 600 лири. Приятели. 600 лири. Трапстар да генштерин чух алдур. Айкон. Айкон? Дискоят айкон. Нямаше ли айфон? Айкон има. Трапстар. Бу и нумарка ма? Tabii gençler şu anda kardeş. En çok. Yani mesela bu çocukların yaşlarındaki de en çok bunları seviyor. Çok mu giyiyor sizin yaşınızdaki çocuklar bunları? Trapstar. Trapstar. Valla sen giymiyor oğlum. Sen benden ol ya. Sen pintisin. Devam aferin. Sen aynen ben gibi. Trapstar. Böyle şeyler. Taka. Ya da продължаваме на тази страна. Okan. Pardon canım. Evet canım. Hop, tuka. Komplekte. Dolnişte. Ha? Tek bilek isteği geçiyor. Aha. 1000 lira olması lazım. Nike prijatelji dosta izvesno. Tezi ekipçinin. Ne znam zašto stanaha tolkova izvesni. 1000 lira mı? Tova 1000 lira gornište i dolnište. Tuka kakvo imame? Tova na Burberry. Nešto različno viždam. Burberry. Teniskata i dolništo prijatelji. Kač para? Hop. Da gledame. 599 para prijatelji. Tuka kakvo imame? Kač para? Kač para? 599. Естествено и долнище има, приятели. Да, това бърбарито, червено бърбари. И тук тези, качи пара, Lacoste. А Lacoste също екип има. А, тузра бах, керемост. А, много хубаво, приятели. И това е защит. Не е с залепе. Венкери да бар, нали? Защит, това е различен материал. Хубаво е. Качи пара, 600 пара. 699. Я да видя Nike-то. Nike-то има на Nike. Чиги филим кахамандары бар. Nike-ън и на Nike също долнище има и тук е с защит. Looney Tunes на Окан, Окан като беше малък. Looney Tunes той много обичаше Bugs Bunny. Приятели, тук качи пара. 600 лири, приятели. И също долнище има, приятели. Сред тези Nike-то много ми хареса. Ела насам. Гел чужим. Том и Жери. Приятели. Тези са много хубави. А, и с долнището, приятели. Качи пара, хоп, 550 лири. Ония бяха 600 лири, тези са 550 лири. Сега, тук, за малките принцески, на тази марка, роклята със сигурност, оригинална, кой знае колко пара.
Zakufov ще дава ти толкова много пара за оригиналите. Тук има оригинални реплики, приятели, който е 649 лири. Бунда, оригинални ким бина. Араба да на бунда. Ого. Ама, урда, тук е 650 лири. Две вземаш и 505% отстъпка. Сега. И другата страна има, ама тук за малките принцески няма, няма как да пропускаме. Тук има също на Зара 600 лири, който виждаме, приятели. Тук, оп, за децата този път искам да показвам повече неща. Тук долния етаж, приятели, стая за отстъпки. Там има тайна. 30% отстъпка на всичко. Üç bin, beş bin aldım yok. Her şeye %30 var. Evet. Ama hiliyada da ve hiliyada. Kolkutu vizemaş 30% ostıpka ima tam na stajata prijatelji, kojto je mnogo tajno, mnogo nešto. Tuka sega, hop, Emporio Armani, Armani Exclusive. 4 broja, 400 para. Evet. 4 broja, 400 para. Ne 4? Armani istiyor. 5 broj. 5 mi? Ana! 1, 2, 3, 4, 5. Saymayı da bilmiyorum. Ooo, yeni staff. Bak buradan göstersin teker teker. Aaaa. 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 Kaçmış bu 9-10 yaş için. 9, 10. Koyuna 9. Tişörtleri kesinlikle göstereyim. Poşna za umut. Розовичката тениска на Nike, тук отпред много хубаво. Мошиньо има такова, качи пара. 300 лири. 300 лири, приятели. 300 лири тениските. 3 по 6, 18 лева. Магазина с лева, с евро, може да се плаща. И това, приятели, аз не очаквах наистина от такава голяма верига, Лайо Вайо, да направят като такуния чехли. Kaç para takuya? Terlik 350 lira priyateli. Eto. Upresiv Turcija. Mnogo izvesno. Majkite kogato se jadosvat na decata. Frdijat čehala. Hala! Laje, laje, no istina ne očakva takav produkt. Interesno, priyateli. Produžavame tuka s kakvo? Air Jordan, priyateli. Air Jordan. Gornište i dolnište cenata. Op, cenata. Цената 799 лири. 790. Това 600 лири. Валла! Ана да ужас. Да, да. Кое ефтино? Това друг. Това е С. Аха. Това 600 лири. Да, това детско. Горнището и долнището. Машалла. Каш пара? 800 лири. А това е 800 лири. Това е 600 лири, който показах на Nike. Ааа, добре. Тука колко? Е това розовото. Това е също хубаво. 600 лири и розовото много ми хареса. Бак, бурази там тахам. Гей, бурази гостерзи. Ела насам. Всичките комплекти са тука, вика. Ени гелен мърдам. Ето, това са новите продукти, приятели. Кристин Диор. Не Диор, Кристин. Брех, Кардашин, направо тие марки на какви чехи произвеждате ви. Ей, ей, модата се превърна на пантивек. Приятели, качи пара? Горнище, долнище, качи пара? 850 лири, приятели. 850 лири. И едни чехли вземаш 5% отстъпка. Ама чехлите, вие си знаете. Но тези много ми харесват, много са удобни. Мери Алексиева има по-удобното. Аби, алт, уст, бунар такъм видео, де ме? Евет. Ха? Ама, бу... 900... Бу не? 700 лира. 700 лира. Това колко пара? 700 лира. От старата колекция, алт, уст, 700. Евет. 700 лири. Приятели, 700 лири. Я да видим тука за електчета Monster, Monster, Nike и това на Мошиньо. Доста, приятели, тука сега стаята за отстъпки. Ще видим. Колко пара? 1400 лири. Буда пал дин ми два, бе? 1400 лири пише. Толкова ли? Точно. 1400 лири, Мошиньото. Бре, е. Maşallah. 1400 lira. Kaç para? Kaç para? Bu 400 lira. Bu 400 lira. 500 miydi? 500 lira priyatel. Etfa na Live Bio. Hop. Da vidim etiketa. Tuka. Hop. 2500 lira. Eto. 2500 lira. 2499. Taka. Ya da vidim tuka. Dınkite. Pantolonları aşağı yukarı kaç para abi? Bunlar kaç para? Hop.
Hilyada Dvesta. Hilyada Dvesta. Şapkide. Ana. Bottega'yı mı? Aa, tezi teniski yavnu. Druga cena se nese tukova. Aha. Şort. Sız. Dolun işte. Abi bunlar bayağı güzel. Enişte. Bottega Veneta. 1300. Altı da var. Hilyada Tristaliri. Priyatri. Ama tuvay naistina. Mnogo nešto, mnogo različno. Eto. Eto, prijatelji. Ja sam pohubao manekenka. Meni še me gledate, prijatelji. Ja 300 lire. I sad malo še vidim tam, seksi manekenka tam. Prijatelji. Čičkite šapke! 200 lire? 200 lire. Sled malo vilizame staja za ostepka. Sičko po 30% ostepka namelen sred reklamite. Hajde bude redim palec. Da produžavam tuka teniskite prijatelje. Mošinjo, i tova, opa, ona, bu ne be, i. Kenzo. Pantera, Kenzo. I numarka mu je bu? Za koji put pitam veće Kenzo, to je izvesna marka. Kaç para bunun fijata? Hop, 499. 500 lire. A, tuka mnogo mi haresa, tva. Kako su ga napravile? Live wire. Bu izvitten mi bu? 500 lire. Bu? 600. 600 lira. Aa, това е със едно 3D. Все едно 3D, приятели. Да, много добър качество, бунда качество. Бре, кардашим, етикета, виж, все едно списание купуваш. Бре. А, това е също много хубаво. Лайо, лайо. Куда ма алтис? Машалла. 600. А, Кевин Клайн тук. Това оранжевото, приятели. Оп, цената. 699. 699. Какво има тук? Дискорд също има. Приятели, продължавам. Тези маратонки, приятели, специално за Meriden TV, приятели. Ето, Nike Air Max. Air Max му. И Paris Saint-Germain. 400 лири, приятели. Колко лева излиза? Колко лева излиза? 4 по 6, 24 лева, приятели. Всичко 400. Всичко 400, не е такова. 600 като смятаме. Ето тези казаха, че е много известно, но от тук има един важен детайл на тая марка Барбаре. Ето. Преди малко там ми приказват някакви трампчета, трунчета, а само Елен Маск знае. Барбаре, Барбаре. Вай, баба на сен. Ой, буне. Чухай да има. Барбаре. О, много хубаво са го направили, приятели. И хубаво. Кач пара, аби, шортлар? Bunlar 600 şortlar. 600 lira. İtfa 500 lira. Bu tam yazlık ama bunu anlatırken hoşunuz çok yazlık yani güzel bir şey. Aha, ben bundan alayım o zaman kendime. Alır. Kamerası var mı buraya? Bakayım. Kaç santim bu? 25, 30. Ha böyle var işte kamera. Aşağı yukarı yandan sokarsın girer. 30 lira ne şatı kovaş. 600 lira. 600 lira. İtfa yamın oku. Teşko ya be. Ya fani. Onun üstü de var. Da. Erkek tarafında. Takım možda se napravi. Artık komplek. Burada erkek de sergiliyoruz onu da söyleyeyim. Ha, imaj tuka mışki specialno set malko vlizame stajata za ostavke prijatelji. Eto manekenkata. Pred malko mene me stojiše podobre tuka manekenkata. Veneta bogata. Ne bi Bottega Veneta. Аз ако бях в магазина, така ще я да слуша. Ето, така по-газавско изглежда. Тук на Лакост тениските, приятели, цената. Това че пара? 500. Това е оригиналните билеби. Това е много хубаво. Аби, шоан, АВМ-е гидип би бияз тишорт алсам 450-600 лира араси. Мола да отивам чиста бяла тениска да взимам 450-600 лири. Приятели, и тук като ви вземаш 500 лири, той Окан ще направи и отстъпка. Доста е хубаво. На мен ще мотива и това е... Бана, кач педен олдра, абона? Сама ларджи олдра. Ларч. Аз съм стои колко? 96 кг. Приятели, тук доста неща, приятели. Ето, точно зад тебе голям размер. Това много ми хареса. Значи тука какво показвам? Шимбурда не ги остериоз, абе. Пазардаки маземенерде дандик урюнер сатиолар я. Ик позулан шей не олио? Фермуар. Значи, пазара когато гледате, приятели,
Пружината много важно нещо, приятели. Каквото купувате, аз винаги, когато избирам дрехи, така правя. И когато купувам някъде магазина, като отивам, приятели, и това е много важно. Е той цип, като се развели, кой да му правя аз? Да иде петъчния пазар да му разчукам главата. Само веднъж купувах повече никакви дрехи от петъчния пазар. Деба! Извинявайте. Тук на видео да сме. Това е много важен детайл, приятели. Хубаво, качествено, когато ви вземате ципчето, много трябва да се внимава. Кач пара! А, машалла! 3749 лири с качествен цип. И отстъпка ще направи той. Опа! Я това на Monster. Кач пара? 1800 лири. I love you, but I have chosen Versace. Ана, тук какво вика? Аз те обичам, ама ben Versace seçtim. Ben seni seviyorum ama ben Versace seçtim. Sıç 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 ver sıç priyatiri. Arkasında para... başka markalar Hop. Vardır. 500. 500. Ну хубаво. За нято то. Такива. А, тук всичко е Versace. Ана, Луис Виттън има на такова. А, Луис Виттън любов не води. От тук материята повече ми хареса. Луис Виттън доста е по-хубаво. Според мене. Какво има тук? Карл! Hemen Titan'a bakarlı. Kombin yapıyoruz. Buraya gelen arkadaşlar söylesin biz kombin yaparız. Kombinasyonda tuka şey bir predložat kato napravite prijatelji. Ha? Tuka. Ya daj. Taka. Karoč. Oo, tuka işi. Tuva teji be. Detay. Tuva mnogo hubav detay. Ya. Koliko para? Kaç para abi? 650 dolmuştu. 6. 6 750 üstü. 650-750. Което е много хубаво. Продължаваме нататък. Приятели, гес, всякакви тениски тук има. И, приятели, тук 350 лири долнищата. Долнищата, всичките, които са по 350. Гант също има тази страна. А тук какво виждам? Томи Хилфигър. Това е хубаво. Бунар сонкаланар. 350 лири, приятели. Рамазан Байрама, приятели, 3 дена. Тук, ако искам да покажа, пред малко имаше клиенти, Кевин Клайн, тениската доста хубаво са направили, и Моушиньо. Моушиньо, кач пара? 550, ама меченството много сладко. Това заманда не е чок сатана, бе. Последно време, най-много това меченство. Бу, ай, ние бу кадар мешур олдо? Бу, ай, асна Моушиньо ле мешур олдо. Ама шимди Поло, буну чихарды. Ха-ха, Поло ени ай ми чихарды? Evet, bu Polo ama bu şey. Bu Moşinyo'nun ayısı mı? Başka bir, evet. Burada da Edirne'nin ayısı! Ben şimdi siçki de markesa, iskareliğin yakma meçense. Bu niye burada kaldı ya? Priyatı ama kubu bu materya. Dolce Gabbana sıçtı. Tuka sız kamıştı. Kaç para, kaç para, kaç para, kaç para? 750 pedesi. Pridmalko iskare de pokaja. Tukasa komplekti. Evet, priyatı. O Christian Dior'un. Christian Dior. Долнище и горнище, приятели, на ГЕС също има. Аз първо исках да покажа и това. Я, тук да направим беля, това Кристин Джор и горнищите, приятели. Това е хубав комплект ще стане. Хубав наистина. И сенин ренгин. Алла, кичен сенеки беним ренгин, ама тая година жълтото. O zaman ben... İbednega jılto iskarva tam 350 lira. Yaşama! Ey aman kardeşim! Bastır kopçe! Tuka senata kol koy. Kaç para kaç para? Ya etikete. Nerede? Kıde? Kıde? Ha? Tuva tuka tam na kıde? Ya? Burada burada burada. Ya? E tuva mı? 1200 lira. 1200 dolmuşta gonuşta değil mi? 1200. Valla. 1200 lira gonuşta. Zasucava si. Tommy Hilfiger. Tova. Hop. Tommy Hilfiger sıçta ima dolmuşta nali? Da. Tommy Hilfiger sıçta ima. 1600 lira. 1600 lira. Tova je bre. Ti ne znaš kako prodavaš malo. Kaçlı vardı onun adı? İki tane takım var orada. Burada. Buraya kaldırdın, kapattığın için göremez. Ah!
С камъчето това повече ще е такова 1600 лири това. Сега, приятели, нерде тука... Мери, нерде си? Тата и норталер. Искам да покажа тези. Качи пара е да бунат, бимбеш? Бимбеш. 1500. Ама материята е много хубаво. 1500. Бимбеш зели. 1550. И това парада. Аз бих си замал само това. Сред тези всичките, карочето, манчето, и това на карт, различно, но това е по-хубаво. Е, това е, приятели, машинята е по-хубаво. Това е по-хубаво, приятели. Значи машинята, това доста е по-хубаво. Баленсиага, Париж. 1550. Шарен. Чакабара. Машинята, чакабара. Машинята. Омазим се. Кучи. Кучи. Значи, приятели, така, сега комбинациите, yes. Нека да започнем с Сендюня и Гес. Долче Габана повече ми хареса. Падла Абу Даби сега пак. Алыжи Гözüyle baktığın zaman... Hangisi? Bu abi. Ama? İkinci Alıcı Gözüyle baktığın zaman bu. Ama hepsinin arasında sadece gene buna karar verirsin. Beyaz. Tatile gittin abi. Güneş yakmasın, çarpmasın kafanın iki katı. Tvaya poku bu. Kevin Klein? Kevin Aha. Не знам, но това е по-газарско стоя. Това меченцето, приятели, на машини... Това да е гюзел, да? Ха? Това да е гюзел, да? Я, гюзел. Пак е хубаво, но това е по-хубаво. Мен това материята повече ми хареса. Я? Бърбари? Бърбарито... Това... Бърбари. Много шикюра, разбирай, много шикюра. Дели ги ми сад, битти биле, ба? Машина, 1500, но машинято е по-добре. Приятели, сега, къде отиваме? Остъпка стаята. Хайде сега! От тук започваме, приятели. Ето, стая за остъпки. Каквото хващате, приятели, ето, това има превети. Ципчето, приятели. Ето това, приятели. И късаме. Поздравяме си, да? Ха? Не. Той е здрав, той е хубав. Kaç para abi burada? İndirim ne burada? Bu normalde bu montla kadar da. Koku stro otva yakın. Etiketinde ne yazıyordu? Kanada 9 lira. Monster. Normalde 9 lira. 900 lira 30% ostupka ima. Taya staya, tayna staya, priyateli. Kıt za ostupki. Biliz da staya to sen yakoy neşto şey haresa. 630 liraya düşüyor. 630 lira pada yakıtı. Gorada o takav vurvet senin de tuka. İlk karıçtı. Tuva anlısın. Dolunuşta, görünüşte li? Yok, sadece üst. Samo, o tvoj je tepeličko, be. 550 lire. 380 lire pada tva. Mašallah. Burada erkek, çocuk. Tuka buški, detski, ženski, sičko ima. Tuka, kaç para? Hop, 500 lire. 30% ostupka. Aynen. Belin bükülür, be. Yok, yok, ver gitsin abi, gitsin abi. 500 lire i 30% ostupka. I tuka koliko para? Hop. 440 lira. И 30% отстъпка. И така тези всичките са за отстъпки. Маратон. 400 лири всичко. 400 лири всичко. Мими. Сени сара шейн, сана буна дай дейдли. Абе, бая не чиня. Не е бая. Еркек ми? Ана. North Face. North Face, горнището. Вар му да индрим, абе? Вар. Onların hepsi 550'den düşüyor işte. 550 lira priyatı. И тука 30% 380 tam някъде пада. Ела на са. Без пара, ге. Без пара. Ге. Kaç paraydı bu? Kaç para? 400 lira. 400 liradan düş, 280 liraya düşüyor. Oo, bari bir komplekte. 280 liraya düşüyor. Bu 280 düşüyor takımı. Takım evet. 280 lira. Bir dakika söylüyorum şimdi yine. Yanlış söyledim. Lan bir kalıp peynir olmuş 250 lira. 280 liraya düşüyor. $280 lira para priyatı tufan. Kok para para etirip 20 lira. Gornişte idi onun işte. Bu da 450 lira. 300 liraya düşüyor. 400 lira. 300 lira para. Ama kumaş. Da. Bu kalite. Dosta kuvu. Bak. Detaya bak. Da. Aha. Nike. Burada siçkileri o sıpkı 30% 30% abi burada ne görürse geliyor alıyor etiketine sana, bakıyor abi etikete bakıyor %30 oradan düşüyor etikete kakvoto vijde pira 300 lira 300 şey alo 300 lira yazıyor 3 kere 3 9 kaça düşüyor bu 210 kaç para o 200 lira pahada evet doğru abi neyse o
Dvanay Sileva. Dvanay Sileva. Olur mu lan sana bu lan? Seneye giyersin. Küçük mü sana? Yok lan o tam olur lan. Tam olur. Dvanay Sileva. Niye vazgeçtin alsana? Sişkite, sişkite, sişkite priyatele sa sostum ki. Vaşta te priyatele. Tuka idva te. Hop. Koy razmer. Dolnişte, gorniste. Koku para. Hilyadeleri. Sedem stotinleri pahada priyatele. Dosta ostupki dosta. Sa sedem stotinleri. Sa sostupka. Sedem stotinleri. Toy bayana uçı bulgarski. Kalın olan değil mi? Toy. Debel utu da. Olur mu? Bak bu takımlar da abi gel takım burada da orayı göster. Yap buraya bir indirim ver. Ver gel gel. Ha? Kaç para yazıyor lan? Kaç para? Şu kaç para? 900 lira. Bir dakika şu kaç para yazıyor? Buraya güzel bir indirim yapalım abi. 900 lira yazıyor. Deve stotinleri priyate lütfen. 450 lira. Yarabbi %50 indirim yap. Vay maşallah. Et var. Ya, koku, buraya, bu, bir dakika buraya komple yüzde... Tuka. PDS'e %50. Komple %50. PDS'e procento ostup kıyım. Sadece mont burası. Sadece Meridian TV bilecek bunu. Samoza Meridian TV, Tuka Priyateli. Söylemezlerse bilemeyiz. Dobre, dobre. Tuba, Tuka Priyateli, Markovit, Original, Reddeki Priyateli, Fiyako Collection, YouTube kanala, youtube.com, Meridian TV, znajte cijalto video, sišto možda gledate. Tuka, sičko na 50%. 1500'müş, 750 staj, lira. Staj yaza ostupki, Karl, orada kal. Maşallah. 750 lira. Tuka, burası 150. 150 abi. Maşallah. Ver okul çantan var mı? Var. Yoksa alalım bunu. Çantayla birlikte mi oldu? 750 lira. Sedem sotin pedesi. Ya da idime tam. Natatika. Davidine. Okan. Drogo. 450 lira. Takım. 300 liraya düşüyor. Ulan bu gorn işte. Yok takım sadece üst. Gorn işte. Kaç para? 300 lira. 300 lira. Pırbu. Pırbu. İskanda pokaja. Tuka. Yak tona Denislav. Evet. Sofya Pugato Biyahme Nasreşta. Abi bunlar az önce 3 tane değil miydi? 2 tane. Ha. Kok para fada yak tür Denizstan. Hilya deleri. Hilya deleri. Sız ostupka hilya deleri. Sız ostupka hilya deleri. Tvoy yak tür Denizstan novu hubo priyatel. Yaz svetim novu ukharesa. Kato gashi puh. Dosta. Udobnichko je. Valesi priyatel Sofya dışt. Yani bu dükkana girip de bu odaya girmeden gitmesinler abi. İlla ki gör. Koytu idva fodrin koytu. Vrize v magazina. Triad vrize v taya staya. Zavitte namareli stoki. Kaç para? Normal, kaç para? Normalde 1000 liraydı 700 liraya düşüyor. Sedem stotinleri. Ot hilyadeleri sedem stotinleri pahada. Çastı koytunay mnogo obiçamaz. Gaçti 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 gaçti. Kazan bu stopti. Gaçti. Evet burası indirimleri değil kara. Ama. Sadece gaçti. Depo için. Ha? Burası gaçti. Ama çaka seka. Produkta iskan da bu kadar. Tezin nesen ama nene ama. Tuvay. Öyle çocuklar uyanmasın diye donsuz çıkarsan evden gel beni bul. Tamam mı? Sen de Kevin Klein. Canım kaç para burası? 400 lira. Çetis totin lira. Ama tuvay huu. İskam da pokaja. Tuvay. Ürüne neredeyse birebir orijinaline yakın lan. Poşti enokum eno orijinal ona Kevin Klein priyateli. Dana istina. Hey. Kaçtı kaçtı kazafime toydu kara kaçtı. Başka ne var abi? Abi simitlerimiz, ya? Simitlerimiz var. Bak, Tuka. Evet. Onların hepsini 250 liraya düşürdük. Dvesta PDS'leri. Evet abi Dvesta PDS'leri. Şey stok çok onlarda. Maşallah. Razmer var diyor ne? Beden var. Dvesta PDS. Nike, Monster, Adidas, geri bas. Bütün hey maşallah. Var. Bütün hey maşallah. Naci priyateli dosta neşta vidyahti. Video tu gore dolu koku minutu stana. Ya da video gore dolu edin ças videotu stana priyateli. Kıtza ostupki. Koytu vidyahme kıtza ostupki. Dosta varianti, dosta neşta vidyahti. Sega na brzičko da probame njaki kombinaciji da napravim. I da vidite paletsa gore. I da se abonirame kanala. Promocijte produžavate. Ajde, pastor kopče, oligan geldi. Kombinacijte priyateli. Tukar, eto. Evet, това ми е любимото. LeBron James. Официалната страница на LeBron James също оригиналното приятели има. Исках, исках, исках. Същия свят исках. Окан не го докара. Ама има друг свят, приятели. Горнище, долнище. В началото на видеото казахме цената. И това е мен много ми хареса. Шапката. Лайо, лайо. Ей, Окан, бунун... Валла я, LeBron James рентген я. Şimdi hemen soracağım. Тука. Bırbırı bırbırı bırbırı. Ya da bir deme bırbırı tu. Tenis kata kolp para 300 lira. Ya yok. Koku? Bu 650 olmasın. Tenis kata priyateli 699 lira. Maşallah. Bırbırı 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 bırbırı. Ostup kata priyateli bırbırı. Dolnuştu kaç para? O da 500.
500 лири. По 5% отстъпка тук получихме. Доста е хубаво и това мен много ми хареса. Исках покан това моя цвят и комбинацията. Ще видим, приятели. Те са капанди лам, бо? Тук? Не, записва. Технологията имаш малко проблем, бърчет. А, така. Тъч, тъч, тъч. 330-а геля шапкасиле берабер компле. Индиримден али 1400 лира. Yavaş yavaş, sakin sakin, anlamıyor çünkü. Kraymer'de sena kok koyar, son fiyat. Siz ostıp kata kok para. Kok para. Bu. Dur, dur. 1300 lira. Komple şapkasıyla birlikte. Siz şapkata 1300. Tuka. 1350. 1350. Siz şapkata. 80 lirada 12 oluyor. 1280 tuka kombinasyon sız şapkata. Da. E tuka da, sız şapkata. Kriyatili. Evet kombinasyon. E tu. Bu da o, senin kombinlerin mi? Da. Hadi giy. Chanel be. Chanel. E tu va? Moşinyo. Kriyatili. Kaç paraya? 1550 lira. Bravo. Fiyak Collection. Gledahte bir YouTube. Ramazan bayrama. Nyama poçivka. Magazina. Raboti. Yako. О, от Сараштар, тук 150 метра като вървите, оп, ще открите магазина. Тюркия и Шпанка са тук 150 метра, приятели. Благодарим, че ни гледате, приятели. Палеца нагоре, да се абонираме канала. И паролата за отстъпка, какво беше? Бъре! Приятели, какво кажи? Ве, Едрин е гелен, будикена гирмеден, чекма се на ме. Който идва в Одрин, трябва да посещава в този магазин. И стая за остъпки. Чунки ен чох ета индирим бурда вар. Най-много остъпки тук има, вика Фияка Колекшн. Приятели, ударете един палец и се абонирайте канала. Чао!